Здравейте хора, аз съм Иво Прото и това мисля, че е четвърти или пети, ако не се лъжа, май е пети или шести епизод. Доста хора, съм Пепи Про. Да, с мен е Пепи Про, виждате му името. Докато не снимах много бренчмайнвах, станах 50 левел. Да бе, кога го стана? Не знаеш ли? Аз забравих ти кажа. И намерих сламбове в един дънжън. Чай пак да си пусна Да, ма това не беше на телефона. Да, ма. 132, мисля. Сега съм 32, но иначе бях се начатна. Ако щете ми вярвайте, всичко ми е на макс. Нали имам предвид да ми вярвате, че станах 50 левел. Енчантнах си го на креатив, защото за кеф там. За кеф. Ми е по-силно. Иначе си събрах 50 левел на оцеляние, ама си енчантнах на креатив. Ами хора, малко ще читваме, ще изключим зомбите, защото аз ми омръзнаха. Не бе, пусни ги малко да се подбием. Добре, айде. Опа, ще аз преклипам и да пусна зомбите. На предпоследното. Хора, искам да ви кажа нещо. Какво ще я ви казвам? През чака, че нещо ще я казвам на хората. Да, не знам дали защото нямам Google Plus профил или заради нещо друго, но не мога да снимам повече от 15 минути. Затова. Това е нов чест, намерих още един чест. Вътре имаше 2 голти и една запалка. Аз се оставих запалка, защото ми трябваше. Аз моята си оставих, защото моята беше изхавена. Брат, че излезем от този замък, че ма дразни. Че от тук ли си излизал? Ами не знам да се излезем. Просто прави тебе, баце. Да, между другото, аз ще чупя с Айран кирката и не си победила монтената. Как чу гаст? Yes. Зад. Честа, но нищо. Аз съм побрал бат всичките. Ти къде си? Не знам. Не знам, бацко. Какво има? Да видим. Немай да ни падне лава от отгоре. Бронт има протекшън. И какво? Ами нищо няма да изгоря. Моята не е. Ох, майко, кирката ви копай като да, брат. Леко стак, дай. Я пак гледай с Айран. Бато, газ. Копай тук нагоре. Ба, хора, този замък колко е надълбоко, бе. Ти нагоре ли копаш? Ами не, опитвам се. Ти къде копаш? Ами аз си казах да дойш, ама. Видите и го пропа. Газ! Стрелна! Стреля. Сега ако ни разрушил портала, се фърлям от моста. И аз, човек, толкова труд. Аз ще ида да видя. Ила сме. Абе, няма те издеве. Ти нали имаш лук? Да, ма нямам стрели. Чакай. Чакай. Махни се, да взема XP. Ти няма стигна, ще взимай там. Да, хора, се купувам PlayStation 3, забравих да кажа. Не е PlayStation 4 и няма да се фукам, нали? Аз имам PlayStation 4. Вуйчо ми. Ама паса че е мой, нали не е на Вуйчо ми. Какво? Той, че не е у нас, не означава, че не е мой. Да, ти пак играеш. Аз имам PlayStation 4 на братовчет ми и е много як. GTA 5 е изключително як. Да, GTA 5 е тотално яка. Ти имаш ли? Еми да, че взех PlayStation 4, може да се сложи GTA. Аз имам. Аз си тегля Battlefield. Кое? Battlefield. Хуп. Къде си, бе, Про?
Нагоре. Да не ми подкабаеш под краката. Да. Не можах да стигна до там. Да, хора, напоследък качвам по-малко видеа и... Просто нямаме свободно време. Нямам... Слези ли? Не. Излязох! Има ли газ? Идвай бързо. Ами газ не виждам, ама виждам пигмен и такова поскачащо. Ила, пигменчо! Илачката ударя един път, ще опаднеш като лайнова. Абе, Илачи не мога да намеря. Къде ме изпрати? Ила тук, бе, лайно. Какво ще ми направиш, нали те разделих? Не! Какво? В лава? Мен падна лава! Умре ли? Не, ама умирам. Умре ли? Не. Абе, брат, аз ти казах да си вземеш хубави неща, ама ти... Айде! Ами казах ти да си вземеш хубави неща! Ама ти... Аз трябваше да направя на работа, но няма нищо. Ами хора, сега се пускаме на креативчето. Чакай, чуй. Да. Колко пъти му казах да си вземе Бронен Protection, той... Няма ми. Мяйте. Сега ще чакаш. Да дойде. Малко пигменче. Още едно малко. Уй. Аз влязох пак от замък. Ама я се прибирай. Сега се прибирам, бе. Виж какви дружелюбни другари ме чакат тука. Какво? Пигменчета. Тук двама комшии у нас де живеят. Виждал съм ги в съседната къща, ама не са много приятнички. Тук някъде трябва да има. Що това било гадно, бе? Добре, ще бурнете ме Protection, че то с... Що бикат? Аз той съм го чупил. Той беше от мене. Аз забравих къде беше. Природих се. Загубили са. Аз качвам от високо. Намерих си! Виж какво си намерих! Да, то е мой. Моля ли взема? В честа виж колко още много хубави неща има. В честа за ценни неща. Моля ли ги сложа? Вземи си ги. Всичко. Protection ли са тея? Да, всичко. Те са енчантите на Макс. До край. Няма смисъл. Вземи си неща. То меч. От той си направя. Вземи си всички, Айрон. Кирка. Вземи си всички, бе. Вземи всички. И колкото ме хартиш, ще го върна. Стига, бе. ВТФ. Загубих портала, хора. Че бездъцкъм скочих. И не мога да разбера, що нямаме дърво. Аре, бе. Аз скочих. Тук ще бия крави. Няма да си правя кирки после като дойдеш. Ти бия, ама аз не мога да никъде. Що? Не мога да се измъкна. Сега ще трим сървъра. Аз се изтрия от света направо. Браво! Имам голд меч. Браво, Брес! И аз се фърлих към тебе. Добре, ще броните ме Protection, хора. Еми хора, случва се сега. На всеки му се случва. Абе, знаете ли как е най-добре да идете в ада? С кожени бутушки.
И няма умрете, те са най-силните, те са по-силни от диаманта на бронечената на Макс направо. И направо гаса няма мога да ви направи нищо с кожени бутушки. Знаете ли го това? Да, така си и мислех. Кожени бутушки с бомба не могат да се убият. Дори с TNT не могат да ви убият, дами и господа. Да, нали, много. Нали, то много TNT направо. То не е силно. Едно TNT. Трябваше да вземеш броня Protection. Готова за Affection. Не знам от кой може да се фърля баца. Тук е близко. Ей го на център. Ай на комп. После. Добре хора, бе, аз откъде да се качил нас, бе? Вътре съм. Има ли следи дет си минавал? Има. Направо има гостъл след мен, деца минава. Чека влеза вътре. Няма да ми стигне толкова става. Мен няма да ми стигне живота да се прибера. Още един час. Вземи работите. Защото сега, ако не бяха 2 голд, щях да се умра. Аз съм в мен 4. Не, ако не беше меча. Намерих изхода! Супер. Чест? Един е чест и ето го и портала. Браво на тебе. Мога да се измъкна. Да, хора, докато ми зареди. Ето. Хора, прибра ми са! Живи и здрави! То е тайен изход. Бахтяшката. Ма има и капанчи. Да. Ти вхана ли са? Не. Ама аз хванах. Хвана са, нали? Не, виж. Една кирка. Една лопата. Виж какво имам. Една брадва. 2 кофи. Браво на тебе, бе. Един Майнкрафт. Няколко. Аз имам 8 айрон. Такова. Голд. Айде да си направим честови само за нас двамата. Тайни. Добре хора, това ще бъде за клипът. Абонирайте се, оценявайте, казвайте ни какво да строим. Да, и чао!